Здравейте! Здравейте, отиваме към Самоков, където проблеми с водата измъчват буквално цял квартал града. Ние ви показахме вчера в рубриката «Моята новина» един от сигналите, които постъпват при нас. Хората се оплакват, че от чешмите им се процежда нищожна струя. Даже на моменти няма и струя, само капки вода. Изглежда като спряла, но ето в тези кадри тук не е спряла. Е толкова водоподаване има, колкото видяхте. Налагането е нищожно. И хората, оказва се, им се налага да си разтопяват сняг на котлона, някои за да това могат са направени. Да се изкъпят. Да. Румен Бахов е сега в Самоков и с хората, които са потърпевши от ето това никакво налягане на водата. Добро утро! Добро утро! Добре. Това шега ли е с снега или грозна истина? Не, няма шега. Добро утро. Красивия Самоковски квартал Възраждане на улица Освобождение. Имам удоволствието да представя Александър. Александър е ваш син и може да бъде показан на живо в ефира. Добро утро, да, може, няма проблем. Обяснете на агенцията за закрила на детето, че разрешавате сина ви да бъде показан. Да, сина ми да бъде показан в конкретния репортаж. На живо в момента? На живо, да, в момента. Прегърнете Александър и гарантирайте, че е ваш син. Сашо, добро утро. Я обясни как се къпите у вас. Взимам легена, ето го легена, поливам си сканчето, после като се изплакна, ми оставя вода в легена, взимам легена и бам, отгоре си го изсипвам. И върши ли работа? Върши. Остава ли по-малко сапун? По тялото ли? Не. Или се забърсваш кърпата после? Не, нямаш сапун. Първо с това си го изплаквам задължително сканчето и после това за забавление си. Супер, го а вода откъде намирате? Еми от едни туби, тате пълни. А, баща ти пълни вода с туби? Да. И когато има вода и ги напълни много туби с вода и ги прибере в мокрото там при пералната и после се къпеме. А перална не пускате ли изобщо? Не. Добро утро. Пускаме, но пералната спира по няколко пъти, докато той спере. Докато се извърти програмата, спира и грешката е няма вода. Липса на закнаване. Разбирам. Добро утро и на вас. Здравейте, вие бяхте? Мариана. Сега, представете си, че аз съм вашия душ, понеже ми разказахте много интересна история. Да. Как точно става изкъпването? Да, извинявам се на всички, но това е демонстрация как става изкъпването в квартала Възраждане. Нали така? Аз съм душа. Да. Хванете се за душа. А, не, вие ми казахте. Значи, заставаме до самата стена, гушкаме душа и се къпеме. Защото няма вода, слабо е налягането, просто едвам тече. Или клекаме отдолу под чучурчето и се къпаме. Клякате под чучурчето? Да. Еми то да, като няма друг вариант. Да. Моля? И на първият етаж, ако има вода, на вторият етаж ще чакат ние да се изкъпаме на първият етаж и след това те да се къпат. Мисля, обаждате се на горния да етаж? Да. Какво казвате? Еми ние сме готови, къпете се вие. Ако стигне до тек водата... А когато те се изкъпят? И когато те се изкъпат, пак за ядене, за пиене, чакаме. Разбирам. Един друг се чакаме. Разбирам. Странно е къпането. Добро утро и на вас. Добро утро. У вас как е? Еми, при нас положението е абсолютно същото. Даже ние почнахме вече да практикуваме, на гости си ходиме, като е хигиенно гости правим. Да, отивате при приятели. Там съм около, при приятели, при роднини и там се къпеме. Какво им казвате? Еми, какво да им кажем? Казвам ви, че нямаме вода и затова сме им отишли на гости. Те не реагират ли малко странно? Вместо да седнете на масата, вие нахлувате в банята. Не, по принцип, само всички са запознати с проблема и съчувстват ни, по принцип. Тони, вие не поканихте тук. У вас как е? Видяхме един клипове, който сте ни изпратил. Много тънка струя, като конец. Да, на самия клип се вижда всичко, понеже топлиме вода да се измиеме. За снега става дума, нали? Да, и сняг сме стигнали до миналата седмица да се събираме. Без вода сме оставали най-вече... А с снега как е? Смисъл, слагате го в тенджера? Сега изпълниме тенджерта, качваме се горе и на котлона самия си греме всичко. Чакаме да се стопли по половин час. Добре, да, след като той снега е безплатен, си топлите, смисъл, греете сняг и по този начин си добивате вода. Плащате ли сметки за вода? Еми, нали, това коментирахме, че вчера дори ни се обаждат за миналия месец, че имаме задължение и поради тази причина аз обясних, че няма да си платя водата, докато не се поправи налягането и самата вода на целия град. Да. Сега от общината, извинявайте, дами господа, от общината обясниха, че всъщност няма проблеми с водопровода, тръбопровода и така нататък. Има проблем с налягането. Всъщност налягането пък от ВИК. От общината твърдят, че ВИК е намалило налягането, сел да няма аварии. Точно това е. И общината всъщност инвестира по 1 милион лева годишно в нови тръбопроводи. Само да ви обясня, че разговарях и с ВИК София област, които са вашия доставчик на тази жизненоважна течност. Оттам твърдят, че
няма проблем, няма аварии. Ако има, те ги отстраняват, но всъщност вие си пускате чешмите на двора, за да не замръзват и това води до липсата на вода. Ми ние нямаме чешма на двора. И как така? Ами нямаме. Моля? Телефона. От ВК спряха да не дигат телефона. Ние сме се обаждали, поне аз и не само аз. Самият човек, който му се обадих, явно е служител на ВК, ми каза, че не съм първият от Самоков, който звъне по проблем, че нямаме налягане и вода. Добре, вие... В ВК мрежата. Кой ви обещава? Общината. Общината? Да, инвестира по 1 милион лева. Извикайте, защо не дойде кмета? Да каже, къде ангажиране в момента. Ангажиране, да спи. Не, или моля ви, не. Да. Ама, вижте, тук ако дойде кмета, не може да му пълниме гушката, да тия къде сме се брали. А той е свикнал да пълни гушката. Само да ви кажа, че кмета не пуска водата, а обясних, че от общината имаме официален отговор, че всъщност инвестира по 1 милион лева в нов тръбопровод. Само за момент. Само за момент. Извинявайте, само за момент. А чухте, да, общината, ВК и хората от квартал Възраждане в Самоков. Благодаря ти, доколкото разбирам, няма ли теч, здрави ли се тръбите, за институциите всичко е наред. То по тая логика, ако изцяло спре водата, няма да има също никакъв проблем, няма да има загуби на вода. Това как живеят тия хора, явно е малка грижа. Да, няма и за съответното ВИК. Нали имаме комисия за енергийно и водно регулиране с освежен състав? Той би следвало да види дали тези потребители получават услугата, която трябва да получават на вниманието друго, на новия КЕВР. Ако проблема са авариите, да направят така, че да няма аварии, т.е. да подменят самата система, водопровод и каквото там трябва още. Още повече чух нещо за 1 милион инвестирани. Къде са тези пари? Вместо да намаляват налягането до степен хората... То без никакво налягане ще е най-безпроблемно. Най-сигурно ще. Добре.